Добре, не мога се няма се днес къде е този, това е третия епизод, втори ден за мен, да, и това е втори епизод на или трети ден за това, и не знам защото говоря толкова бързо и така мен сега, о, не кива си дал този път ги изправя, защото съм много забавен, не знам защото говоря толкова бързо, да! Аз няма говоря. Така, и видяхте аз колко са? Мочи малко е. Оба. Аз няма говоря. И да. Това е втори епизод, ти днес какво ще... Аз а, добре. Значи ще говориш. Добре, значи ще говориш, добре, значи ще говориш. Така е в този епизод, аз мисля се трепя за зъбите, не знам са... За вас... Да, бе, то... Това е това, ти го да си им дел. Това е запазената марка на фастфуд. Аре, бичове, тим да мирам за... Е, бич, казах се бие... Ендерман! Ендерман, чо е ла, батка, е ла, не гру... Вижте как се бие типа зубата! Ендерман е от негроидната раса! Здравей! Как си? Аре, бе, Ендерман е, много ли си отворен, бе? Къде очи ли, бе? А, бачи нинджата. Аха, ето го. Ааа! Умирай! Аз и сега ще го убя. Умри, бе, негър! Ела ми, бе, бял! Къде учи ли, бе? Аха, ето го. О, бе, едом. Йес, убил го. Е, ларнинг. Давай, какво? Няма. Ще съм по-готвен. Като надиш 1000 милиона на златни кючета. А, тебе, по-то се телепортвам, хайде бъдем. Не, ще забогатееш. Не. Сигурен си, Ява? Ела, стой. Че кой имаш за да забогате и той, бе? Стой. Уй. Ей, аз направо, брат. Ай, не затваря чивани, брат, чива е, но няма чивани. Опа. Ох, чувих се глезена, здравейте. Аре, не съм ти плюс. Представаш, че не така глюк. Ко си метно? Ключовете не знам. Е, дръж. Дръж? Аре, меса, ключа с квадратна форма. Аре, си се дал ключове, че аз ще хваля един ключ. Глата. Бич, стоп. Е, батин съня, истин съня. Кой иска да на къща? А? Бъй възможно, кой иска да на къща? Никой. На хаштег гръмна. Му-ха-ха-ха-ха. Бич, плиз, стоп. Дема. Не знаеш, че няма ПВП. На патка. Да, е! И при мен ми е за ти, какво си мислиш? Някаква черна патка. Сто с... Яки е тех черпак, девскейп. Аз съм по дефолта ми взе някакъв черп на някаква кула. Ням, ням. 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 Тук ще пия сент. Ай, скрипър, чета. Аз така ще обикалям. Аз ще обикалям някакъв бот. Овца, т.е. кукушка, нигър. Аз отивам на пътя 6. И бати. Е, Васи... Чайва, знаеш какъв странен паят? Е, на скул. Кула? Дай ме чу. А? Дай ме чу. Меч дай. Ой, меч, отиди си за меч, бе. Абе, дай меч, бе. Обият. Ти знаеш аз къде... Ага, аз имам един. Аз имам един, бе, я не мога ни... Мама не обича и аз тебе. Ти не можеш да ме убиеш. Чай сега. Мама! Става ми бъга с дупката. Я чай да видя, има ли диаманти някъде. Ако има... Ако имаш и във воля... Аз тук ще играм с един крипър, брат. Не!
Фастпак. Не. Мамка му няма диаманти. Трябваха ми. Аз съм след само един сеща. Абе, какви са те с прасети? Има някакъв негър праси. Негър праси има. О, прасенца. Не го си бъй! Ще държи ли на бомбон? Да, бе, тук има някакво кално прасе, бе. Нали? Това не ми е шъсните. Прасета, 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 всички на месе. Кой е старан дитва при мен? Кой е старан? Прасета, прасета, всички на месе. Кой е тук при мен има дитва, брат? Най-черен. Който иска? Трябва ми храна. Ти точно къде не е къщата? Да. Нямам си на песа. Така, и аз за малко ще спра клипчето. За 5 минути. Така, защото ти е малко работата така. И да, сега ще дойда. И здравейте отново! Аз съм тук и този клип в миналата част, която казах, че ще се върна скоро, го направих вчера и не се появих, защото имах малко работа. И да, затова го продължавам днеска в сряда и тук в мен е ларнинг само. Не, бе, не съм тук, бе, как? Да, бе, нямата! Говори Прали Ремо, която има същия глас като него. Да. Не, бе, си къса. Така. Аз съм просто няма снимам пак, защото аз си добър. Да. Не ми се снимам. Да, пак. И в този епизод аз ще трябва зомбита, както казах. Те са пуснати. Но първо ще изпека малко чикан. Чикан. Какво ти искаш прави? Ще изпека малко чикан. Така. Чек са. Само гледай да не навредиш на нещо, че... Абе, спокой, аз съм хостър, ако ще вредя. Те. Омага. Аз тук си едитвам една къщичка, много яко се получи. Наско после помога ти пратя в сър... такова, мога да направим... Мога да си живеем в тази къщичка. За кеф, да? Да, окей. Ху. Тъй. Не, а щото ще почва нова поредица, някаква Майнкрафт стул. И ще се поколеба дали я да поканя в нея. Що? Луд съм. Не. Тъй. Сега ти имам да търся зомбита, крипери, мипери. Не, бе, за кеф си живеем в тази къщичка, пък няма да поканя в поредицата, защото брат, във всяка поредица ти участваш с мен и за пък аз не, аз няма време, аз няма време нови поредица на Майнкрафт, докато поне една не ми свърши. Ай, между другото, утре почвам Майнкрафт TV. Четвърти сезон, пичове. Да. Ти си бази от качалката. Що е? Ти знаеш колко аз ще направя и 8 сезон, ако трябва. А с Лема какво ще правим? Ще направим там 50 000 сезона. 50 000 епизода. Ау! Ау! Чувах се двата гнезна. Мамка му няма зомбите! Да. А епизод са кака някаква щня. Стари патенти. Тей. Някаква шитня. Що е епизод? Някаква пълна шитня. Така. Кокошка. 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 Така. Диги-диги-дан, диги-диги-дан. Абе, лилианите нали се взимаха с ножицата от лисата? Да.
Добре, защото си знам как да украся къщата. Не, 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 не от листата, от самите лиями. А, добре, ох, чай, значи ще ходя в джунглата. Така, но първо ще легна да спа. Това са ти лиями? Да, украся къщата отпреди. Ще видиш как. А, ма чай, ние имаме три. Ма още ще ни трябват. Опа. Ми аз бях взел. Я няма гима, ти не ми трябва. На мен пък ми трябват. Това стана като Хари Потър и стаята на Тай. Не, бе, тази къща не знаеш какво стана. Добре, сега пак ще за малко ще спра клипа, изчакай. Така, издавайте, тук съм и сега тръгнах да събирам лилиани. И го с ножицата, цъкам таком на лилианата, нищо не става. А, ма то пък... Той трябва да се щупи, бе. Фух, че съм сакат. Така, събрах още един стак листа. Аз имам курасан 7 days, супер макс. Радвам се за тебе. И аз днеска ядах. Така, щупи се ножицата най-накрая. Така... Аз! Отивам да украся къщите! Чек малко, Наско! Трева! Каз! Тук съм му се говори с сестра, че това съм чули. Аааа, добре. Ама, знаеш как съм... Как мога да спусна Лилиана без да... А, таком. Да спусна Лилиана... Какво въобще не те чувам? Казвай. Кое? Чуваш ли ма? Да. Вижте. Значи за такова и аз вчера се опитвах да направя такива украшения в един сервер. Да. Да, ма не се получава. Трябва да има така основа върху която са. Не знам как. Обе, Любиок сигурно го знаеш. Беше се направила и те надолу бяха. Ами не знам, може. А, пфф.
направя някаква глупост. Да, ще пробвам да направя някаква глупост. Апф. Някаква шитня стана епизод, отново казвам. А! А! То само се спуска! Човек, то само се спуска! Като го слуша, то само почва да се спуска. Дигам, джиги-джиги-дан, джиги-джиги-дан, джиги-джиги-джиги-джиги-джиги-дан. Аз от тях събрал сириане. Какво? Пак съм тука и ще влезна в сервера да ти помагам. Е, виж, виж ме изгръщате, че то само се спуска. Виж. Дали с бол ми остане нещо? То самоичко ще се спусне. Къде? Няма сега да виж отгоре. Е, виж, е тука. Къде си? Къде си ти, бе? Е, тука отгоре на терасата. А, да? Уам. Че? Юп! Юп, да? Е, тука. Къде съм застанал аз? Тук така искаш да кажеш, а? Йош? Да. Вай, че със силен саунд играеш. Какво каза? Вай, че със силен саунд играеш. Намали си саунда, за да се чуваш по-добре, за да ме чуваш по-добре. Ту тепле се чу този гадния звук, бе! Ми, някаква линейка мина. Не бе, той няма, той беше от Майнкрафта. Не знам, може. Аз се стръпвам от такива звуци. Много ги мрази. Виж сега! Намали си саунда, за да ме чуваш по-добре. Аз го намалих, чувам те сякаш си на грамофон. Хубо! Радвам се. Аз се кача на горния етаж с Лианд. Е, ти не си ми направи така подреден. Чек се. Стига, стига, че много само се чуваш. Да. Не, бе. А? Много силно се чуваш. Връзката се губи. Аха. Връзката дойде. Не, бе, нищо не те чувам. И аз чупи листата. Не, бе. Ето, то стана, ето, ето. Атей, чакай сега. Чакай. Сега ги щупи. Ама отвътре влез. Отвътре влез. Е, готово. А, какво си го направя всичкото в Лиан, бе? Много забавно стана. Само входа да е. Дали ако ги щупят те тук, какво ще стане? Ако го щупят отгоре? Нищо, маше усва пак.
Стеготе. А не, бе, стига, бе. Абе, стеготе, бе, виж кой пично изглежда, бе. Айде, стига, бе, гли коя. Е, така най-яко. Да, направо. Развали ги. Ама, че си сакат. Да, каза сакатям. Че си сакат. Каза сакатя. Сакатя. Внимателно. Е така. Е, от терасата тук сме врат като... Аз треволяс. Треволясам. Кажи ден треволяса. Ти инсталирал ли си някакъв уикли снапшот? Аз вече започвам да играя на 1.7 нещо. Аз ще ги на бета 1.8.0 ли бе? Някаква такова, някаква такава версия. Здравей, виж откъде се появих. Къде се появи? Е, отка. Ти си бази глупака. Shut the fuck up, мама. Ай, какво ма? Айде влизай, бе. Ама ще сакат, каза сакатя. Ти много исках. Ма сакатника. Ама че си сакат. Каза сакатя. Много ме искив. Яма на туалета ще щупи тия с листата. Що? Ми щупи ги, защото направи... Ти си ги слагал? Не те с листа, бе! Да, бе, те е така ли един, че не струват. Ай, така. Не! Модерно да е. Качи се на втори етаж. Ох, съм тъп. Що? Къде се качваме? Горе. Къде? Горе. Не, връзката се губи. Абе, сте си ми са правил така. Връзката, връзката ще се изгуби на тебе. Така, и това ще е за този епизод, надявам се. Ама не, не сега, връзката се губи, какво стана е? Знаеш, какво стана? Какво стана? Значи ме чуваш. Не, бе, нещо се бъгна. Аха, бъгна се и зато и ме чуваш. Зато сега ми отговаряш в момента. Не, бе, наистина, връзката се губи. Абе, ти що ми отговаряш как се губи връзката, аз не съм толкова стъп, бе. Чай сега. И да, това ще за този епизод, надявам се, да ви е харесал. Връзката се губи, не те чувам. Браво. И така, това ще за този епизод, надявам се, да ви е харесало, сега ще пишете къщичка. И така, това ще за края на епизода, надявам се, да ви е харесало. Така, и виждате колко хубав мейкъп направихме на къщата. Това е пълна щитня. И да, довиждане!